Първо, категорично подкрепям Македония да стане част от НАТО и да започне преговори с Европейския съюз за пълноправно членство в Европейския съюз. Това е в полза на България. Нашите сънародници там трябва да бъдат част по-скоро и европейски граждани и смятам, че само по пътя на европейската интеграция се преодоляват всички негативни последици от миналото, от сръбската окупация, от комунистическия режим в Титова Югославия. Затова и ръка за ръка с това, което казах, че подкрепям, трябва да кажем и много ясно, че повече не може да се търпи манипулацията на историята, продължаването по инерция на тези втълпявания на младите поколения в Македония на една фалшифицирана история. Това няма как от една страна да сме деликатни, да сме внимателни, да не накърниме някои чувства. И е правилно, че който се чувства македонец, си е негово право да се чувства такъв. Но на никого не е право да променя историческите факти, идентичността на хора, които са починали. Събития, личности, възрожденци, революционери, войводи, комити, всичко това, царе от нашата по-далечна и по-близка история. Всичко това за десетилетия на територията на бившата съюзна република в рамките на Югославия е било фалшифицирано и втълпявано на хората, на младите хора в тази страна. И сега по инерция продължава също. Това няма как да продължава вечно. Истината трябва да се преподава такава каквато е. Надявам се много по договора, който е ратифициран от двете страни между България и Македония за добросъседство. Има комисия точно по тези исторически въпроси, да има пробив и там. Без пробив там, аз смятам, че ние няма как да продължиме напред с една безусловна подкрепа на фалшификатори на историята. Това няма как да стане. Да, подкрепяме от цялото си сърце и душа всички, които нашите сънародници, които искат да бъдат и европейски граждани, и пак казвам, е в интерес на България. Но не и тези, които нямат смелостта, нямат доблестта да, знаейки истината, да започнат лека по лека тази истина, да я преподават, да я разпространяват и в Република Македония. И да ви помоля за повече информация по още една новина, пак свързана с Македония, за присъждането на гражданска награда на Европейския парламент на Партени. Архимандрит Партени е игуменът на Бигурския манастир в Република Македония, един изключително уважаван човек, който се застъпи много сериозно и смело за договора за добросъседство между България и Македония, и то в една атмосфера, която беше изключително негативна срещу договора. Той имаше тази смелост и монасите от манастира също. Архимандрит Партени знае много добре историята, знае историята и на както и на Търновската патриаршия, и след това на Охридската архиепископия и на Българската екзархия, какви са точно по етнически състав или по народност тези църковни институции. Аз съм много щастлив, че архимандрит Партени получи както доверието на националното българско жури, така и на журито на Европейският парламент. И за първи път наистина ще има човек, който не е от страна членка на Европейския съюз, все още от страна членка на Европейския съюз, награден с това звание на Европейския парламент, европейски гражданин на годината.